Вие сте с Hotspot, как се казва тълмищата? Криста. Яма. Добре, кога ще поздравите днес? Ми цялото ни училище и най-добрите ни приятели. Кое е училище? Викторио Го. Добре, ти? И аз така. Скоро днес е трети, почвате училище, нали? Днес ни беше първи учебен ден. Не, защо толкова рано? Ми, защото сме. Защо сте готини? Много сме готини. Абе, май е по-добре да не сте много готини. Еми. Нали? Да. Добре, кажете сега с коя песен да поздравим, приятели. С Burn на Ellie Goulding. Добре.